минути за култура в 12 плюс 3 Мадам Утопия. Това е заглавието на новата електронна книга на един от известните блогъри у нас, Стефан Кръстев. Самия автор определя Мадам Утопия като женствената вечност. Тя е мечтите за съвършенство, които технологията ни обещава да изпълни, казва той. Ангелина Пискова разговаря с Стефан Кръстев за писаното и усещането от това да си сред писателите в интернет пространството. Стефан, познат повече с артистичния псевдоним Цефолестиван или странстващият медиум, определено не е от богопомазаните в житейски план. Животът, типично по Вапцаровски, го е направил такъв какъвто е в своите груби лапи челичени, макар в резултат да е създал изключителна душевна изтънченост. Видът му с нищо не внушава това, което човек може да открие в виртуалното пространство. Нито пък гласът му, който звучи по-скоро детски. Минал е през какво ли не, в това число е богословски факултет. Но само е минал. Милничар съм бил, битунджия съм бил, бойджия съм бил, по строежи съм работил. Това са едновременно най-ниско квалифицираните мешкарски работи. Аз учих богословие, бях изключен заради една необмислена младежка проява. По-късно става нещо по-страшно. Той и семейството му са изхвърлени на улицата. Само че тази несгода, за разлика от други хора, на него действа съвсем различно. Случва се така, като се остави след жилищна измама, трябва да се изнесем от жилището си. Дълго време бяхме търсили изнесено в град квартира, която можехме да си позволим за по-дълго време. А в крайна сметка живея с двама пенсионери, един болен брат с инвалидност. И майка ми, която по възраст се получава, аз съм с нея в този момент работя като продавач на вестници за нещо съвсем символично. Точно в този ден аз не знаех вечерта дали няма да спим под открито небе с човек възрастен и човек болен. Страшно притеснен в момента на преместването, в този стресов и отчаяния жилен, аз се умях между преместването, между чакането на товарите таксите да напиша три разказа. Едни от силните разкази ми са. Друг подобен случай, когато оставам на мелницата, това е по-късен момент, разбирам, че върви към съкращение. Всеки ден първо сменяме етикети, вдигат се цените на зърното, клиентите падат съответно, цепени пред затваряне. Накрая почнах да напускат стъполовидно в неплатен, тументо колегата. И когато вече разбрах, отивах за съкращение, нямам нова работа, нито начин да се издържа. От стрес, аз за 6 дена написах роман. Към 180 машинописни страници. Записането Стефан споделя. Автоматично пиша в най-хубавите случаи. Не винаги успявам, когато просто седна, не мисля, нямам идея и оставам се едно някой друг да пише и да се разказва спомените чрез мене. Да, си имах тук и една метафора, странстващия медиум. Отново отварям вратите на тялото, се приотявам скитащата душа на някой грешник и странник, не получил покой след смъртта си, после затварям капана, принуждавам да пиша чрез моите пръсти и след това го освобождавам. Това, разбира се, е метафорично. Това е герой от мой фантастичен разказ по-ранен, но малко приличам на този странстващ медиум, че в някои случаи наистина не ги мисля. Все едно някой друг разказва през мен своята драма, своята история, всичко преживявам от себе си. Понякога обрисувам подробности от чужд живот, които се оказват удивително точни, без да съм имал никакъв досег с този живот. Вратите към славата обаче му отварят не познатите писателски съюзи, а интернет пространството. Стефан бързо става един от най-четените автори в него. Изведнъж страшно много прочети. Дълго време бях най-четният блогър в България. Разбира се, боли или повече рад? Повече боли според мен, но като си навърха няма как да се скриеш от молни. За 12 плюс 3 Ангелина Пискова. След тази изповед в репортажа на Ангелина Пискова, едно съобщение, обявеният за тази вечер концерт на пианистката Павлина Доковска се отлага за 29 юни, вторник, отново в зала България. Билетите важат без заварка.